Имало едно време един явор, един Бен. Една идея! Бен, хайде ела! Бен, хайде! Внимавайте да не се загубите. Добре, мамо! Хайде! Мамо! Изгубихте! Мамо, май напред! Май си намерих къщата! Мамо, ляво или дясно, май надясно. Май сетих къде? Назад беше. Разбираш ли, куче? Намерих къщи. Как съм отпикнат? Бен, ние намерихме къщи. Бен! Здравей, зайчо! Здравей, куче! Здравей,